Добър вечер. Дилинджер Морев. Аз съм. Семейство Мореви. Аз нямам семейство. Как така? Живея сам. Георгиев, СДВР. Ще говорим вътре. Ей, на къде е? Ще е на някъде. Ще имаме към един плен. Качи се. Брат, какво стана, бе? Браво, бе, ти си бил голям бълък. Ти си бълък, бе. Силвия. Какво е това? Не мога повярвам какво се случва. Тя е... Тя е моето момиче, бе, ясно ли ти? Просто така бяхме заспали. Какво става, брат? Виж, брат, този часовник е голяма тайна. Много е гъта. Чакай, чакай! Извикай шефа ти, да го питай какво е това. Часовника на тоя, след 5 минути го искам горе в кабинета, окей? Okay? Ей, господина! Идиот! Здравей, аз съм Надя. Искаш ли компания днес? Що бе? Стига бащата да ни забавяй. Да поговорим за нещо. Надя и за теб, Силвия и за мен, ясно? Не, човек, си много е сложно. Трябва да ти обясня. Какво е това? И какво общо има брат ми с него? Не знаех, че е излязъл от затвора. Жоро гръбец знае. За голема риба съм прагнал. Майка е мъртва. Заради този часовник. Давай! Аде, миличка. Вижте хубава залеза. Уникална. В какъв залез е, нищо не мога видя от това слънце. Това кой го е рисувал? Тази картина на брат. Да му пратиш много поздрави, като го видиш. Шо го прат? Че скоро ще се видиме.